А, поезия, но дайте се поговорим малко за Илон Мъск. Да, не сме го споменавали този човек. Той ми звънна, казва: Георги, my friend, разочарован съм. Той без това има куп проблеми. Вие ме разочаровате. Знаете, че той наскоро купи Twitter за 44 милиарда долара. После не искаше да го купува. После се оказа, че бате вече си дал капор един. Няма как да не го вземеш. Значи отстреля и птичето на Twitter нещо. Да, за половината персонала уволни. Каза, че като нищо социалната мрежа да банкротира. Затова той иска да вземе мерки и да я спаси. Една от мерките, които взе, която обаче се оказа неуспешна, е това синьото тикче, този син знак, който удостоверява автентичността на по-популярните профили в тази социална мрежа. Той реши той да бъде платен и да струва 8 долара на месец. Обаче сега се оказа, че не е много регламентирано кой може да го вземе това тикче. Много трудно Twitter може да проследи кой иска да го получи, дали наистина съответства на тази реална личност. И съответно, кой се е здобил с профил в Twitter, официален? Исус Христос. Пише си Исус Христос и в биографията долу под профил, ето, дърводелец, лечител, Бог, роден в Израел. Значи това са го одобрили, така ли? Но аз се замислих, дайте малко да просъзнаваме какво би било, ако Исус има профил в Twitter. Аз бих се ужасил, ако получа съобщение от Исус Христос в Twitter. Жоро, хайде да се видим на пуна кафе. Жоре, ти богохулстваш. Дайте малко да... Упости. Тръгнали сме. Другото, ако му изтрият профила в Twitter на Исус, той след 3 дни ще си се върне, според мен. Сега, да, в интерес на истината той това нещо го прави, защото една от идеите му беше да... смисъл да бъде ясна съм... идентичността, нали, на всеки човек, който е там. И сега, като чета за Мъск, съм убедена, явно не е направил алгоритъма, обаче ще го постигне. Аз съм сигурна, че това, защото той каза, че това временно абонамента отпада. Той ще го върне. И ще е ясно кой какво прави там. Да, и дали Пилат Понтийск щеш да го следва, дали, примерно, ясно. Бе, интересно щеше да е. Дали щяхме да имаме някакви съображения? Пилат ли има профил? Как ще действаме? Ами, кой ли няма, да. Кой ли няма, той самия Мъск си промени своя профил. Той е главен твит, ако не знаете, главен твит. Но, колеги, малко искаме ви съобщи някои новини от едно много важно събитие, което не бива да пропускаме, защото животът е хубав, но трябва да се грижим и за нашата планета. Знаете, че в Египет се провежда голяма климатична конференция в Шарам ел-Шейх, този град, където присъстват лидери от 120 лидери, присъстват от около 200 държави, където се поставят изключително важни проблеми, свързани с климатичните промени. Беше открита конференцията от генералния секретар на ООН Гутиериш, Антонио Гутиериш, който каза, че човечеството в момента води битка за живот. Разбира се, основните теми, както винаги, бяха поставени за глобалното затопляне, за нисковъглеродните технологии, но този път имаше и два акцента по различни от коментираните до сега. Първият акцент е акцента за водата, защото наистина дефицита на вода, намаляването на водните запаси е един проблем, който ще бъде много-много сериозен. И също така акцент върху жените, тъй като в различните райони, които са засегнати от климатични и всякакви други проблеми, жените са тези, които обикновено по ред причини много по-трудно се справят, много повече така имат, са засегнати от всичко това, което се случва. И да кажа, че на тази конференция беше и нашия президент Румен Радев, който предложи ние да бъдем домакин на такава мащабна климатична конференция през 2024 година. Така че има много други проблеми, и война, и кризи, и технологии, но да не забравяме наистина тази тема. Миналата година беше в Глазго, ако не се лъжа, тази конференция. Обаче, за съжаление, според мен лидерите на този свят, хората, които дърпат конците отгоре, изобщо не им пука за света, защото наскоро излезе информация, че е трябва да бъдат произведени максимум 300-350 милиона дизелови бензинови автомобили, за да се спази тази квота от 1,5 градуса спрямо глобалното затопляне. Те са произведени 700 милиона. Така че те се събират, обсъждат колко е лошо всичко, как всички ще умрем. Ние накрая просто наистина ще умрем. Има нещо вярно в това. Още повече до този момент някакви генерални споразумения все още и на тази конференция не са подписани. Бих искал само да добавя, че 18 годишната Ема Христова от София е, може би, най-младият посланник, който ще бъде на тази конференция и ще връчи подписка от петицията Климат на промяната, в която се изисква наистина да се вземат бързи мерки и срока да се съкрати от 2050 на 2040. И въобще, казвам го, защото младите са се активизирали и се смята, че и в България трябва да се направят малко повече неща, за да може да се популяризира повече борбата с климатичните промени.
Така че, добре, ако не са тези на висшите позиции, то младите взимат нещата в ръце. За съжаление, Роми не ги вземе змия дар. Да. Те не ги вземат в ръце. Сега браво на това младо момиче, че е инициативно, че му пука за бъдеще на планетата. Обаче, вижте какъв лицемерен и циничен свят живеем. Събираме подписи, даваме ги. Да, да, ще направим всичко възможно. И накрая и фактите показват, да, че нищо не се прави. Аз още взето наистина стъпка много се... Аз още взето вярвам в действията. Защото всякакви подписки, организации, за съжаление, не дават резултата. Много често има цел просто да се усвоят. Нека бъдат катализатор. Искам да ви кажа, че преди малко казах, че като влезе в студиото ни Лептеров, ще го накараме да танцува, защото е страхотен танцор. Оказва се, че е с контузия този готин. Не! Готин. Не. Да, бе, той излезе от Игри на волята и разбрах, че е добре. Изглежда че е страхотен участник беше в Игри на волята. След малко ще бъде при нас. Да. Ами да, някак си се е контузия. Да знам. Ще разкажа. Ще разкажа.